Съдиите от Висшия съдебен съвет изслушват обвинител номер 1 Борислав Сарафов и Николай Стайков от Антикорупционния фонд за скандала с частния клуб за магистрати на нотариуса. Знаете, Мартин Божанов, който беше по-късно разстрелян в София. Сарафов трябва да бъде изслушан във връзка с информацията, че Мартин Божанов е заплашвал магистратия Николай Стайков за разследването на частния му клуб за магистрати и търговията с влияние в съдебната система. При мен е Лора Георгиева, адвокат от Антикорупционния фонд. Здравейте, госпожо Здравейте. Георгиева, радвам се да ви видя тук в студиото. Здравейте, благодарим за поканата. Оптимист ли сте, че в един момент обществеността, всички ние ще научим истината за цялата мрежа, обаче поименно. Не просто да знаем, че е имала една така мрежа, защото ние сега знаем и преди 2 години в разследването на Антикорупционния фонд стана ясно това. Тогава никакви действия не се предприеха. Сега изведнъж нещата се раздвижват след разстрела на Мартин Божанов и прокуратурата реши, че влиза на проверка и в Софийската районна прокуратура. Проверява се и този въпрос, тен частен клуб за магистрати, макар и 5 дни по-късно. Това също е удачен нюанс в цялата. По неотложност при това. Една седмица по-късно, по неотложност. Оптимист ли сте? Влизат. Ами вижте, аз по природа съм оптимист. Иначе начина по който се развиват нещата, не само по това наше разследване, ами и по предното, по 8-те джуджета, не ми дават много опции да бъда оптимист. Само една скоба. 8-те джуджета, имаме ли някакви действия от прокуратурата 8... като резултат, нещо? Не, резултат нямаме. Там започнаха някакви действия, т.е. така, това, което искаха да предадат като послание, че нещо се работи, че Петьо Еврото се разследва, той пък вече изчезна. Колко и той. Колко време се случи това обаче след разследването, защото това също е интересен нюанс, детайл в картината. Да, юни месец 20-та година излезе първата, края на юни, да, първата част на 8-те джуджета. Кога се задейства прокуратурата, да припомним? Прокуратурата се задейства след, значи, юни 23-та година. Три години. Две-три години по-късно. Три години. Ами точно 3 години без 10 дена, примерно. Нещо такова. Добре. Горе-долу по същия начин вървят нещата и по списъка за бърз контрол. Сега, въпросът е как се разследва. Не просто дали се изнася някаква информация, че нещо се прави. Това, което ние считаме, че следва да се направи и обществеността заслужава да види, че се разследват схемите като такива. Защото в случая наистина става въпрос за организирани престъпни групи. Ние сме събрали достатъчно информация за това, включително с скрита камера. Нали, там благодарности отново на смелите дами, които така поеха този риск, огромен риск, включително за собствената си сигурност, да говорят с тези хора с скрита камера и то в много случаи на техен терен. Това е голям риск за безопасността им, чисто физическа, ако искате. Защото това и защо, нали, ние сме поели такъв риск, защото това са данни, които с методите на правния анализ, методите на разследващата журналистика, с работата с отворени данни не могат да бъдат събрани. Прокуратурата има друг начин да събира информация, но за журналистите това е начина, по който може да се достъпи такава информация. Как си обяснявате това закъснение на прокуратурата? Един път имаме 3 години без 10 дни, казвате, за 8-те джуджета разследването. И втори път сега имаме разследване пак на Антикорупционния фонд, конкретно за Мартин Божанов, нотариус, от преди 2 години, когато на практика отново се осветлява неговия образ, защото пък години, много, почти 20 или там много години назад, да, още в репортажите си Лора Крумова осветява този образ и той се появява като човек, навярно извършвал имотни измами. Точно така. През годините той инцидентно е осветяван като човек, извършвал имотни измами. Чисто времево, сякаш те са се случвали малко по-рано във времето. Може би в порядъка 2004, 2008, 2009, 2010 година. Отделно знаете там случая с изчезналото дело. Да. Това е също абсурд, как може да откраднеш дело физически, цялата папка от съда. И очевидно, оправдан, става, доколкото знаем. Той изобщо не е стигнало до съдебна фаза, смисъл там, водили се някакви действия. Много малко информация има и за това, но да, не е осъждан.
за това нещо, но всъщност за първи път юни 21 година ние го осветихме като човек, именно който се занимава с организиране на престъпна група за влияние в правосъдието, т.е. за извършване на услуги на хора, които са сравнително заможни, които могат да си позволят да платят за това да им се решат определени проблеми с правосъдието, които са възникнали по различен начин. Или защото някой друг, примерно техен конкурент, техен близък иска да им създава проблеми, или защото има политическа поръчка, нали, точно на този проблем, на този човек да се създават проблеми, както е в случая с Веселин Денков, който, знаете, и вчера Ивайла Бакалова даде много пространно интервю пред Свободна Европа, където отново много детайлно обясни как се е случили при тях нещата, че първоначално той е изнудван просто да си плаща так със спокойствие, нещо, което така е известно още от мафиотските години. Ако не се лъжа, се говореше за 100 000 лева. 100 000 евро, евро е минимума, който искат. Ама това ли е такса спокойствие или това е друго? Не, това е друго. 100 000 евро са от нашето разследване, където става въпрос за това, че им искат минимум 100 000 евро, без да казват дали точно толкова, т.е. може и повече да е, за да му бъде сменена мярката за неотклонение. Това са Мартин Божанов, нотариуса, и неговия съдружник, както те сами се представят в нашето разследване, включително в коментара, който дадоха. Колегата, единият е консултант, другият е адвокат и са колеги, ползват един и същи офис, очевидно нали, работят заедно. Но да, това е таксата, която и искат, за да започнат да търсят начин да решат проблема, поне с задържането под стража. Там, между другото, и чисто юридически е изключително сериозен проблем, защото видно за всеки, бих казала, не особено интелигентен, дори среднограмотен юрист, това е скалъпено обвинение. Т.е. няма как. Това не е обвинение, което може да издържи в съда. Това е ясно на всички. Очевидно там целта е тормоз. Освен това, той е задържан под стража над максималния срок, който е допустим въобще за това престъпление да бъде задържан. Да, други въпроса, е че няма и... Ами 9 месеца е, той е, да, 9 месеца е, той е пуснат малко след изтичане на пределния срок и веднага след като обявихме, пуснахме един трейлер на разследването, в който има извадки от разговорите и с Яне Янев, и с Марто Нотариус, и с Емил Писков, където се споменава така наречения списък за бърз контрол, в който влизат хора, за които буквално е дадена политическа поръчка да бъдат изнудвани, тъй като генерират приходи или печалба над определена сума, както и изказването на, нали, на Емил Писков, че ние не знаем, нали, ти не се интересуваш, не е твоя работа, ние с кого си говорим, ние си говорим с Господ, ходим, палим свещичка и след месец и нещо проблема се решава. Това, което е много плашещо... Не, ще чуем ли? Извинявайте, че ви прекъсвам. Да. Пак се връщаме на първия въпрос днес. Смятате ли, че ще чуем имена от една страна на магистрати, които са били част от този частен клуб СС? От друга страна имена на политици, защото Бойко Станкушев слушах още в началото, когато се коментираше въпросът. Той каза, че на високи нива връзка и с магистрати, и с политически лидери. Да. Ами вижте, хората, които са се представили за посредници и са ходили, нали, първоначално да събират такса спокойствие, след това са се представили като посредници, които да решат вече възникналия проблем с правосъдието. И в случая с 8-те джуджета, и в случая с Веселин Денков, така са се представили, че имат връзки на много високи нива. Там се споменават конкретни имена, споменава се Гешев, споменава се Цацаров, споменава се Пеевски. Споменават се и прокурори конкретни, например Франтишек, който се споменава многократно. Името на сега изпълняващия длъжността главен прокурор споменавано Сарафов ли? Също, да, споменавано е. Сарафов е споменаван още от Илия Златанов.
Сега не си спомням дали в първата или втората част на 8-те джуджета, но като един от най-честите посетители на клуба, както и Франтишек. Буквално мисля, че Илия Златанов казваше, че Сарафов идва тук и седи пред Петю Еврото прав. Така че, какво да ви кажа? По принцип не сме журналистите, юристите, експертите, тези, които трябва да вадим имена. Имената трябва да ги извади прокуратурата въз основа на процесуални следствени действия проведени. Ние имаме информация от хора, които са засегнати, като Илия Златанов, като Явор Златанов, като Веселин Денков и като други хора, които са ни търсили в последствие. Всъщност ние за клуба за магистрати разбрахме едва след като беше публикувано разследването списък за бърз контрол. Така че няма как ние да вадим имена. Картотеките с имена са при хора като Мартин Нотариуса, като Петю Еврото. Така, странно и двамата изчезнаха. Но да не забравяме, че тези хора не са работили сами. Те са имали съдружници, те са имали мрежа. Тоест, това, че тях физически ги няма, не значи, че трябва да спре да се работи. Замислям се, слушайки ви. Само запомнете си мисълта, ще довършим, макар и да сме към финала на нашия разговор. Замислям се, ако лица, които в момента са действащи фигури в държавни институции, са тези, които биват изслушвани и трябва да дадат информация за една такава мрежа, а пък техните имена са звучали в предполагаемата мрежа като участници в нея, това е... Какво да очакваме? Повдига много сериозни въпроси, напълно сте права. И изобщо това изслушване в момента, което се провежда, ние имаме колеги там, следим и очаквахме даже да има някакви изявления преди влизане. Имахме готовност да излучваме на живо, все още няма такива изказвания. Да. Но какъв ще е ефектът от него? Публичност. На първо място, дали ще има последващи действия. Ами, права сте да задавате този въпрос, защото случая 8-те джуджета беше изслушан, нали, там колегата Янкулов ходи, в ВСС юли месец, миналата година. От тогава нищо не се е случило, бяха повдигнати едни обвинения за вечно укривателство. Петю Еврото и жена му били вечни укриватели, т.е. престъпление, което някой друг е извършил, те укриват прихода от престъплението, нали, което е смешно. Това ли е разследването? Това не е разследването, по което трябва да се работи. Има страшно много свидетели, има страшно много документи събрани. Ние още първоначално, когато започнахме да работим, Илия Златанов дойде при нас с документи. Така че и това всъщност е в съответствие и с начина на работа като цяло в фонда. Ние работим с изключително висок стандарт на проверка на информацията. Тоест това, че някой нещо ни е казал, още не значи, че ще го публикуваме. Да завършим така разговора. Разбира се, че ще проследим и ще видим дали ще научим нещо ново и дали ще има воля всъщност да се погледне и към документите, с които вие от Антикорупционния фонд сте правили тези разследвания, защото сама го казвате. Има документи, има факти, които са ви предоставени на вас. Извинявам се, че ви прекъсвам, но това е много важно. Тези документи са предоставени и в МВР. Включително и от самата Ивайла Бакалова. Още тогава. Какво се е случило с тях? Къде са отишли? Стигнали са до прокуратурата? Какво се разследва? По какво обвинение се работи? Ние нямаме информация за Мартин Нотариуса и за Емил Писков да се работи по обвинение за организиране на престъпна група за изпълнение на поръчки в правосъдието. Нали, ако там изобщо нещо се работи, то се работи за натиска върху съдии, който не е маловажен, разбира се, и евентуално за имотни измами, но не и за най-съществената част, защото не знам дали си спомняте, всички казват и в нашите разследвания, и Марто Нотариуса, и Емил Писков, и Яне Янев. Няма значение, че някой е невинен. То има и невинни хора, които по 2 години и половина стояха в затвора. Това най-страшно. На финала сме. Вие ли се възприемате като уличната справедливост, която е по-бърза, отколкото прокуратурата, както се изказа Борислав Сарафов? Понякога била по-бърза уличната справедливост? Не.
категорично в правова държава в 2024 година в Европейския съюз не можем да говорим за улична справедливост. Справедливостта трябва да се въвежда, раздава от институциите, които са призвани за това. Благодаря ви много, госпожо Георгиева. Адвокат Лора Георгиева от Антикорупционния фонд. Следим в новините изслушването на Борислав Сарафов, временно изпълняващ функциите главен прокурор, и Николай Стайков от Антикорупционния фонд по случая с по-късно разстреляния Мартин Божанов, разследванията на Антикорупционния фонд, свързани с това лице, и този въпросен частен клуб за магистрати. И като говорим за без